Уважаеми колеги, ние от Движението за права и свободи подкрепяме тази идея за промяна в законотворческия акт, свързан със затягането на контрола върху определени инвестиционни намерения, което е свързано и с осигуряването на по-чиста околна среда. Единствената ни забележка и моя забележка в случая е, че законотворческият акт като такъв може би трябва да има изпреварващо действие по отношение на събитията, обществените събития. Както в случая обществените събития, свързани с наличието на отпадъци и с тяхната експлоатация, предизвика този законотворчески акт, може би ние трябва да затегнем контрола върху всички тези процедури и информационния контрол, така че да имаме изпреварващо действие, преди да се стигне до тази проблемна ситуация в обществото. Това ми е единствената забележка, иначе приветствам идеята. Считам, че ние сме длъжници по отношение на опазване на околната среда като законотворчески акт, защото живеем в един свят, в който ако не спазваме политиките и строга рестрикция по отношение на процедурите, свързани с опазването на околната среда, се създават предпоставки за здравето на хората и затова именно няма по какъв друг начин да се отнесем към този процес, освен да го приветствам. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Ебатин. Реплика. Заповядайте.